Част 2 и закона за привличането. Чували ли сте за закона за привличането? Едва ли има човек, който не е чувал за закона за привличането. А вярвате ли в този закон? Мненията са много. Според мен 30% вярват, 70% не вярват. Затова ще ви разкажа малко повече. Ако искате, вярвайте, ако искате, не. Основната идея зад закона, която стои зад закона за привличането, е подобното привлича подобно. Точно това, което ви говорих и в предната част за енергията. Каквото почукало, такова се е обадило. Та подобното привлича подобно. Ако излъчваш една вибрация на благодарност, на радост, на успех, естествено, че ти ще привлечеш същата вибрация и същите ситуации, които съответстват на твоята честота. Мога да ви дам едно практическо упражнение, с което да тествате, но да тествате, говоря примерно в продължение на един месец, дали това работи за вас. Има хора, които не вярват точно поради тази причина, че може би не са постоянни или се стараят да излъчват тази вибрация, но само външно, само за пред хората. Не, тези вибрации трябва да са истински и изключително чисти, идващи от дъното на душата ви. Ако вие не сте такъв човек, колкото и да се опитвате, ако не го извадите от дъното на душата си, ако нямате такива възгледи и да сте слънчев човек, няма как да се случат нещата. Да речем, всяка сутрин може да записвате 3 неща, за които сте благодарни. Може да си ги записвате на телефона, в бележки, може да си ги казвате дори и само на глас. Днес съм благодарен за. Така се започва. Всеки Божий ден. Днес съм благодарен за. И изброявате първо, второ, трето. Дори да не можете 3, можете да речем да започнете с едно нещо. Днес съм благодарен за еди си какво. Повярвайте ми, в продължение на една седмица, ако го правите, вие ще се сетите за 1, 2, 3, 5, после ще станат 7, 10 неща, за които сте благодарни. И това идва от само себе си и отвътре. Другото, което може да почувствате истинска радост и признателност, докато го правите. Тоест, днес съм благодарен за това, че се събуждам, имам човек до себе си, имам деца, имам истински професионален живот и всеки му със своето си нещо, което има. Но това нещо трябва наистина, както ви го казвам аз в момента, и аз наистина съм благодарна за нещата, които имам в живота си. Трябва да си настроите ума така, че той да се фокусира върху изобилието, а не върху липсата. Тоест, не сутрин да се събудиш да кажеш, о, бе, тук сега не можеш ли още 2 часа да поспя, а можете да го направите последния начин. Днес съм благодарен за това, че съм се събудил рано, че имам време да си изпия кафето, че съм се събудил в родната си къща до най-близките си хора, а не върху липсата. Не можеше ли още 2 часа, защото още 2 часа са реалната липса. Надявам се да съм успяла да ви дам добър пример с това нещо, как се случва манифестирането и как трябва настройката ви да е абсолютно позитивна. Другото нещо, което мога да ви кажа в тази втора част е действие в съответствие с желанията ви, с вашите желания. Първата малка стъпка, която може да направите е да определите една малка, но конкретна стъпка, която може да предприемете още днес, за да се доближите до своята цел. Още днес. Да речем, искате красиво стройно тяло, не сте доволни от своето. Още днес вие може да започнете да бягате, да ходите в парка, да ходите на фитнес, да ходите на танци. Ето това е малката крачка, с която може да започнете още днес. Всеки един аспект има такава мъничка крачица, ситна, мравешка, с която може да започне да направи първата си малка стъпка още днес. Ако искаш нова работа, просто влез и актуализирай CV-то си и го направи както трябва. Защото със сигурност, ако искаш нова работа и ако не ти се предоставя към този момент да си достатъчно квалифициран, евентуално проблема и малката крачка може да е в
автобиографията ти, да говорим на български, защото CV не е много българска дума, въпреки че е приета. Ако искаш повече клиенти, давам ви няколко примера така, вие да си ги минете през вашата призма. Ако искате повече клиенти, направете пост в социалните мрежи, направете си социални мрежи, 1, 2, 3, 5, съвременния живот ни дава толкова много възможности, както ето и моята да споделя с вас какво аз знам и какво съм научила до момента за манифестирането, за Вселената и за цялата тая енергия. Така че действайте в тези насоки. Третото нещо, което мога да споделя с вас в тази в тази втора част, извинявайте, просто вече е доста късно, е да имате ясен фокус и намерение. Няма как да нямате ясен фокус и намерение. Ако вие нямате и сте се разпръснали, ама сега това ли искам, сега онова ли искам, ма третото ли искам, ма петото ли искам, това значи, че вие не знаете какво искате. Първо трябва да имате абсолютно ясен фокус, както и в живота, както примерно като отидете на работа, вие трябва да сте фокусирани в това. После като се приберете вкъщи, вие трябва да сте фокусирани в домакинските си задължения, в децата си, в близките си. Абсолютно ясен фокус във всяко едно нещо. Можете да го направите това нещо, ако се опитвате да се фокусирате, има един метод, който се казва ясна визия. Това е специално, този метод е специално разработен за манифестирането. Ясната визия е да запишете на лист какво искате да манифестирате, но така сякаш вече го имате. Тоест, ако вие нямате ясен фокус, примерно фокусирайте се върху нещо. Искам да имам кола за ели си колко пари или ели си каква. Всяка вечер записвайте на лист следното нещо. Имам прекрасната кола, която съм желал. Това ме изпълва с радост и доверие към мен. Или, примерно, искате да имате хубав и уютен дом, примерно една малка къщичка на един етаж или нещо такова, мечтаете си. Аз, примерно, много си мечтая за след време, защото в момента живота ме е само по големи градове, нали? Но с мечтая след време да имам една малка къщичка, която е на един етаж и някое село близо до морето. И може така да си го напишете. Живея в прекрасен дом, който ме изпълва с радост и уют. Прочетете това всяка сутрин и почувствайте, че то вече е реалност. И повярвайте ми, след известно време, независимо от това, което гоните, вие дори няма да разберете как се е случило. Да, няма да стане веднага, няма да стане след месец, 2 или 3. Но в крайна сметка няма как вие да желаете нещо толкова силно, без да работите и да надграждате за него. Няма да се случи просто така да ви падне от небето. Но ако правилно си насочите енергията, фокуса и намерението и действате и правите ето такива малки мравешки крачки всеки ден, всеки Божий ден, каквото и да ви коства, аз вярвам, че и вие ще успеете и един ден вие ще повярвате в това, което ви говоря. И за финал ще приключа с нещо, което ми е много любимо, и то е, че най-важното е да вярваш в себе си. Мнението на околните и на света около вас се мени непрекъснато. Фокус, намерение, това са ключовете към успешното манифестиране. Очаквайте скоро трета част.